Още преди да се захвана с капковото напояване, подозирах, че има нещо общо с еврейския менталитет. Първо, пести се вода. Второ, физическото усилие се състои в това да завъртиш едно кранче. И трето, може да се патентова. Макар че капковото напояване е било прилагано от китайците много години преди Христа. Вътрешният глас не ме излъга. Модерното, и да не пропуснем и патентованото капково напояване с малки дюзи, които забавят потока, е дело на Симха Блас и сина му Яшияхо, много по-късно, в кибуц Хацерим през 1964 година. Гениалните неща в живота са обикновено прости. И капковото напояване е едно от тях. Капката пада направо на корена, няма излишни изпарения. Може да се дозира. Торът си тече по тръбата. И най-важното е, че крие неописуема радост. Имаш чувството, че си Айнщайн. Ако вече 70 годишният ми приятел Волен не ме беше помолил да направя схема на моето творение, едва ли бих си губил времето за слайд-шоу. Не е прав да иска биш боксер да му чертая прави ъгли. Виж, снимки може. А ако нещо не е ясно, ми питай, бе, брато.